Добре дошли в поредицата Black Card Insight. Това е нашият втори епизод и днес ще разгледаме системата през очите на търговските партньори. Ще разберем кои от тях могат да извлекат най-голяма полза. Да започваме. В днешния бизнес свят, честно казано, има цял океан от инструменти, платформи, системи за лоялност и всяка обещава едно и също – растеж, клиенти, успех. Да, обещанията са много. Точно. Но ние знаем, че няма универсален ключ. Затова днес ще направим нещо малко по-различно. Вместо просто да изброяваме функции, ще опитаме да сглобим един образ, парче по парче. Един вид профил. Именно. Профила на идеалния търговски партньор за системата Black Card. Ще се опитаме да разберем за кого тази система е не просто полезна, ами потенциално трансформираща. Да започнем от терена. В каква среда трябва да оперира нашият идеален търговец? Харесва ми този подход, защото наистина засяга същината. Въобще не става дума дали бизнесът е голям или малък, а за логиката, за неговия модел и пазара, на който е. Абсолютно е така. И повечето от тези програми за лоялност, те работят като, като изолирани острови. Картата за отстъпка от супермаркета не ти върши работа в бензиностанцията. Точките от бензиностанцията пък не ти помагат в любимия ресторант. Всеки търговец се опитва да си изгради своя собствена малка крепост. Да, своя малка екосистема. Да, но днес ще разгледаме един напълно различен подход. Не изграждане на крепости, а на мостове. Ще анализираме един модел, който създава цяла екосистема, където клиенти и търговци споделят общи ползи. Хайде да видим за кои бизнеси това нещо наистина работи и им дава реален тласък напред, а не просто поредната шарена карта. Добре, това звучи като сериозна заявка. Екосистема е силна дума. Нека я разнищим. Ако аз съм собственик на бизнес и слушам в момента, вероятно се питам, това изобщо за мен ли е? Това е правилният въпрос. Какви са филтрите? Кои са основните въпроси, на които трябва да си отговоря, за да разбера дали моят бизнес може да извлече реална стойност от подобна система? Има 3 ключови въпроса. 3 своеобразни, да ги наречем, теста, които всеки търговец трябва да си зададе. Първият и най-важен е: намирам ли се в силно конкурентна среда? Тази система е най-ефективна, когато един бизнес има преки и ясни конкуренти. Ако оперираш в условия на пълен монопол, което е изключително рядко, тя просто губи основния си смисъл. Чакай малко. В днешно време почти всеки има конкуренция. Моят ресторант се конкурира с десетки други, моят магазин за дрехи, с стотици. Какво е по-различното тук? Различното е, че системата използва тази конкуренция като гориво. Нейната основна сила е да даде на един търговец предимство в тази шумна среда. Добре, как? Става по 2 основни начина. Първият е чрез нещо, което те наричат териториална и браншова ексклузивност. Когато Black Card сключи партньорство, да речем, с една голяма верига бензиностанции, Да. те се ангажират да не включват в системата други големи вериги. Това е ключово. Целият потребителски поток от хора с карти, които търсят гориво, се насочва като сфуния към този единствен партньор. Добре, тази ексклузивност звучи чудесно за партньора, но не крие ли риск за потребителя? Ако единствената партньорска бензиностанция в моя град знае, че целият Black Card поток е към нея, какво спира да вдигне цените с няколко цента или да занемари обслужването? Това е отличен и много важен въпрос. Това не създава ли един вид изкуствен мини-монопол? Точно тук се намесва третия принцип, за който ще говорим след малко, този за добрия търговец. Системата има вградени механизми за саморегулация. Дългосрочният ти успех зависи от доверието на потребителите. Ясно. Ако един ексклузивен партньор започне да злоупотребява с позицията си, той вреди на цялата мрежа. В такъв случай системата има интерес да го замени с друг, който предлага по-добра стойност. Така че да, ексклузивността е привилегия, но е и отговорност. Разбирам. А вторият механизъм, който работи заедно с това, е фокусирането на покупателната способност. Вместо парите на картодържателите да се разпиляват между десетки опции, те се концентрират при партньорите. Добре. Разбирам логиката при наличие на пряка конкуренция. Обаче,
какво става с уникалните бизнеси? Да си представим малка занаятчийска текарна, която правят единствени по рода си сладкиши в града. Тя няма пряк конкурент. Така е. За нея системата работи ли? Разбира се. Дори да си единствената занаятчийска пекарна, ти не се състезаваш във вакуум. За самата пекарна това се превръща в изключително ефективна, на практика собствена програма за лоялност, която я свързва с голяма мрежа от мотивирани клиенти, които търсят качество. Значи, ако го обобщя, първия филтър е чисто пазарен. Трябва да има за кого да се бориш, независимо дали е пряк конкурент или стока заместител. Добре, кой е вторият тест? Вторият е свързан с типа на клиента. Бизнесът трябва да е в сферата на търговията на дребно. Само на дребно. Да, системата е проектирана да обслужва крайни клиенти, физически лица или малки фирми, които пазаруват за собствени нужди. Това са хора, които купуват в малки количества и, нямат възможност да договарят големи корпоративни отстъпки. А защо не работи за търговията на едро, така наречения B2B сектор? Много бизнеси продават и на едро, и на дребно. Причината е в естеството на сделките. В търговията на едро цените се договарят на база огромни обеми, дългосрочни договори, отложено плащане. Сложни финансови взаимоотношения. Точно. Там една карта за кешбек просто няма място. Затова, ако един бизнес е смесен, в системата Black Card участва само неговата част, насочена към крайните клиенти. Аха. Целта не е намеса в големите B2B договори, а защита и стимулиране на интересите на обикновения потребител и на търговеца на дребно. Добре, това е логично. Първо конкуренция, второ крайни клиенти и стигаме до третия тест, който вече загатна. Да, и той е, може би най-фундаменталният. Това е принципа на добрия търговец. Black Card не се стреми да бъде просто списък с отстъпки. Целта е да се изгради общност. Общност базирана на доверие. Точно. На доверие и качество. Затова системата активно търси партньори, които са коректни, предлагат стойностен продукт или услуга и имат добро отношение към клиентите си. Тоест, не става въпрос само за размера на бизнеса или колко голям процент отстъпка можеш да дадеш. Става въпрос за етика, за репутация. Абсолютно. Не можеш просто да си купиш място в тази екосистема, ако си известен, да речем, с лошо обслужване. Точно така. Всъщност това е ключово за здравето на цялата мрежа. Един единствен лош партньор може да подкопае доверието на хиляди клиенти към цялата система. Да, има логика. Влага некоректни практики, той просто бива заменян. Доверието е най-ценният и най-крехкият ресурс тук. Добре, тези три условия – конкуренция, крайни клиенти и добра репутация – очертават профила на идеалния партньор. Но нека бъдем реалисти. Един квартален фризьорски салон и една национална верига супермаркети са коренно различни светове. Напълно. Как една система може да е адекватна и за двата типа бизнес? Тук идва гъвкавостта на модела. Системата не третира всички по един и същи начин, а разделя партньорите на 3 нива според тяхното пазарно покритие. Първото ниво е локално покритие. Това са малките бизнеси. Точно тези, които спомена кварталният магазин, ресторантът на ъгъла, фризьорският салон, които оперират само в едно населено място. Ясно, малкият бизнес в един град. А следващото ниво? Следващото е регионално покритие. Тук попадат бизнеси, които имат обекти в няколко града, но в рамките на определен географски регион, да кажем, верига сладкарници, която е силна само в Южна България. Окей. И накрая, третото ниво е национално покритие. Тук са големите играчи, вериги за хранителни стоки, горива, техника, както и големите онлайн магазини, които доставят до всяка точка на страната. И предполагам, че принципът на ексклузивност, за който говорихме, се прилага различно за всяко ниво. Именно. И това е ключът към гъвкавостта. За национална верига бензиностанции ексклузивността може да важи за цялата страна. Но за локален ресторант в София тя важи само за София. Това позволява да има и други партньори. Да. Позволява на системата да има партньорски ресторант в София, друг в Пловдив и трети във Варна, без те да си пречат. По този начин моделът става приложим и ефективен както за малкия семейен бизнес, който се бори за всеки клиент на своята улица, така и за огромните корпорации. Теорията вече е ясна.
Но нека я приземим. Всичко това звучи малко абстрактно. Можем ли да го нагледим с един съвсем конкретен пример? Да кажем, аз имам ресторант. Преминал съм 3 теста. Какво се случва от ден първи, ако се включа, и как точно печеля повече, отколкото ако просто сложа табела 10% отстъпка за всички? Перфектен пример. И така, ти си собственик на ресторант, решаваш да използваш Black Card като твоя основна програма за лоялност. Раздаваш карти на 200 от твоите най-редовни и доволни клиенти. Добре. Първият най-очевиден ефект е, че тези 200 души вече са още по-мотивирани да посещават твоят ресторант, защото получават договореният кешбек. Това е базовото ниво. Добре, това е ясно. Задържам най-добрите си клиенти. Но ти каза, че това е нещо повече. Къде е повратната точка? Повратната точка е в момента, в който тези 200 клиенти излязат от твоят ресторант. Нека си представим един от тях, да го наречем Иван. Утре сутрин Иван отива да зареди гориво в партньорска бензиностанция. След обед съпругата му пазарува в партньорски супермаркет. През уикенда те отиват на почивка в партньорски хотел. При всяка една от тези транзакции, които нямат абсолютно нищо общо с твоят ресторант, ти, като техен дистрибутор на карти, получаваш малък процент, така нареченият дистрибуторски бонус. Вау! Момент. Това трябва да го осмисля. Значи, ако мой клиент от ресторанта отиде на почивка в партньорски хотел, аз получавам процент от неговата хотелска сметка. Точно така. Това е направо откачено. Това променя из основи икономиката на малкия бизнес. Ти вече не си просто ресторант, който се бори да напълни масите, ти се превръщаш в един вид микрохъб. Твоят клиент се превръща в нещо като мобилен финансов актив. Точно от тази дума използвах екосистема. Твоят разход за програма за лоялност, който традиционно е в графа маркетинг разходи, изведнъж се трансформира в потенциален приход. Да. Вместо да е само център на разходи, лоялността се превръща в актив, който работи за теб 24/7, дори когато ресторантът ти е затворен. Невероятно! Това е едната страна на монетата, приходите за търговеца. Но нека погледнем и другата, поведението на клиентите. Това също е ключово. Как се променя то? Представи си следното. Един картодържател отива на вечеря с 3 приятели. Сметката е общо 100 евро. Само един от тях има Black Card и той плаща цялата сметка с нея. Разбира се, всеки му дава своите 25 евро, но картодържателят получава кешбек от 10 евро върху цялата сума. За мен като търговец това е страхотно. Имам продажба за 100 евро, която може би иначе не би се случила или би била по-малка. Спечелил съм не един, а 4 клиенти за тази вечер. Да, но има и нещо повече. Какво неизбежно се случва на масата, когато единият прибере 10 евро кешбек? Другите питат. Точно. Другите 3 приятели веднага питат. Каква е тази карта? Откъде я имаш? И аз искам. В този момент твоя лоялен клиент се превръща в най-ефективният ти маркетинг агент. Безплатен маркетинг агент. Да. Той не просто е довел 3 души да вечерят при теб, но и на практика им е продал идеята за системата. Той създава нови потенциални картодържатели и разширява мрежата органично, без ти да си похарчил и 1 евро за реклама. Това е силата на мрежовия ефект. И така, след всичко, което обсъдихме, нека се върнем към онзи предприемач, който ни слуша в момента. Какво означава всичко това за него в края на деня? Означава, че той трябва да се отговори честно на онези 3 въпроса, с които започнахме. Първо, имам ли реална конкуренция, срещу която да се боря? Второ, работя ли с крайни клиенти, чието решение мога да повлияя? И трето, най-важното. Стремя ли се да бъда коректен търговец, който предлага истинска стойност и гради дългосрочни отношения? И ако отговорите на тези 3 въпроса са да, тогава системата предлага нещо много повече от обикновена отстъпка. Тя предлага интеграция в една жива икономическа среда, която не само активно насочва клиенти към теб, но и, както видяхме, може да създаде напълно нови, неочаквани потоци от приходи. Именно. Фундаменталната стойност не е в процента отстъпка. Тя е в споделената клиентска база и в създаването на лоялност. Това е преход от чисто транзакционна връзка клиент-търговец към една връзка базирана на общност и взаимна изгода.
Днес наистина разгледахме в дълбочина какви бизнеси могат да се възползват най-ефективно от система като BlackCard. Благодаря за този изключително подробен анализ. За мен беше удоволствие. И за финал, ако позволиш, бих искала да оставя една мисъл за размисъл на нашите слушатели. Разбира се. Днес говорихме много за това как тази система променя връзката между търговеца и неговите клиенти. Но може би по-интересният и по-дълбок въпрос е как тя променя връзката между самите търговци. Когато собственика на ресторант започне да печели от това, че клиента му зарежда гориво от партньорска бензиностанция, традиционните граници на конкуренцията започват да се размиват. Вместо една чисто враждебна среда, в която всеки се бори срещу всеки, започва да се формира една съвместна икономическа мрежа. Какво би могло да означава това за бъдещето на местните икономики?